и като имал котка я изхвърляли. Какво беше това? Да, така е. Кой беше този? И е бил Няма значение. Нямам да го цитирам точно кой е. Но обаче котката пречи на... Тя прави друго енергийно поле. Защо? Кучето не може да те повреди. Същото беше, аз съм бил асистент колкото и веднъж. Чули сте за един от най-големите български магове и илюзионисти, мистер Ценко. И веднъж той идва, тогава беше село, сега е град, родното ми място. Идва мистер Ценко и имахме голям салон, пътя с 300 места и повече, сцена, сваляне, слагане, декори, направени всичко. Значи наистина изключително нещо. Отделно си имахме две казина. Едното е пилотско на реците, а другото беше на конезавода. Там имаше конезавод военен. И в тая зала, която кино давах обикновено в нея, имаше и театрални постановки. Значи аз съм я виждал препълнена. Вътре поне 500 човека, ако ли не, колко може, и правостоящи, и седнали. И сега аз се въртя пред вратата с едно от друго, а директора на училището ни забрани изобщо, защото вечерно представлението няма за деца. И аз обаче залата е точно пред нас, така да се каже, само през улицата. И въртя се хлапе и по едно време излезна една жена и казва: момченце, може ли да влезете вътре? Дават две дечица помощници на Сенко. Какви помощници? Ще му помагаме в илюзионните номера. Там такива неща съм гледал. Целият спектакъл го гледах, като повече от половината ние бяхме на сцената и вземахме участници. Най-напред ни даде, разбира се, две турбички. И двете ги изтърсва празни и в едната пуска разни предмети. Пръстени, не знам какво, часовник служи, а се без... от това разстояние, 5-6 метра, от Стилян до мене, и пуска ги в едната турбичка, седи на стол. Моят съученик, където беше другото момче, а ги вади от моята турбичка. Изведнъж се напълня, тя е празна. И това беше първия номер и така нататък, аз няма. Обаче, още с влизането вътре, после вече пълна тишина, залата препълнена така. И изведнъж той каза: вижте какво, оня, който е донесъл котката, да я изнесе навънка, да я изхвърли. Иначе вика, ще дойде и ще го посоча точно кой е. Аз видях как може да се хипнотизира цялата зала и тогава за първ път видях, той прави номера специално при нас, където е, там, защото наистина залата е голяма и хора доста имаше и по-интелигентни, там са пилоти, това е най-интелигентните войски, ВВС. Това е военно селище, може. Имаше 30 военни поделения, 2 завода, 3 завода военни и така нататък, както и да е. Значи, котката пречи му. Пречи му котката, разбра и един стана и излеза. Нали? Изнесе на градината. Защото чул, че котката пречи на магове. И наистина. Хоп, навънка. На мене не ми пречи котарака изобщо, защото... Ама на някой, ако му досажда, може да излезе. Така, ако досаждаше, да. Ще го сложим в карцера. Той си има там един закон в карцера. Ще го вкараме вътре. Такива работи за Сенко. И той си свали на края на представлението, леко затъмниха сцената и си свали глава. Той номер рядко го прави, нали, си я служи под мишница. Сега то всичко илюзия, така, обаче така беше изпипано. Бях на първия ред, след като свършихме да му помагаме, ние седнахме децата на първия ред и гледаме отблизо. Нали? Другото момче не е мене, а другото момче го дигна във въздуха последния начин. Аз съм там и виждам, че наистина е във въздуха. А той му, значи, най-напред, като застана право момчето, направо го хипнотизира и го приспа и то стана твърдо, като изглежда като дърво се, твърди се. След това го изправи в хоризонтално положение на около метър и половина във въздуха, така, нали? Столовете, дето седяхме, бяха далече. Те ги дръпнаха, там и си има помощници, сценични работници, такива, от неговите ги дръпнаха. И той взема, на сцената свети всичко. И се вижда, ясно. И той взема един обръч, даде го от първия ред на един и вика: виж го обръча, нека да не се криви нещо, да не го държат. И он го гледа, пипа го от всекъде и вика: обръч. И той взема обръча
и го прекара така от единия до другия край на момчето, после го върна обратно. Насам и насам. За да се види, че нищо не го държи нито за земята, нито горе за тавана. А аз бях така само на 2-3 метра. Седя. На моя стол седях там, само че беше изместен така и той направи това с ученика ми, нали? И после го питам, и после го обрана, свали го, отиде до него и леко го пипна по бузите. И той е така като след сън. Нищо не помня. После го питаха, викам, ти помниш и как те тигаха във въздуха това, онова? Не. Имаше един тук номер, интересно ли ви да ви разказвам? Номерът беше такъв. От всички места той вика така, сега почва да налива отгоре едно шише с лимонада. Гледа жълта лимонада от тия старите шишета с такива штракалки имаше. Нали? И сега са ги пуснали. Така. И заставам аз тука. И така. Дете съм бил такъв. Аз съм бил на 8-10 години. Сега не си спомням точно, ама 3-4 клас там. И вика, ето сега вика, ще потече от Георги лимонада навсекъде. И почва да ми налива отгоре, а фактически аз усещам, че е сухо. И почва под едната мишница пълни чаша с лимонада. Лимонада, нали, излед цялото шише, няма го вече шишето. Под другата мишница, шишето седи там с една пония и той налива от мене, нали, тече. И от тук даже ми наточи от петия оза. Това вече беше върха. Доточи по една чаша лимонада от всека, сипа и напълни шишето наново. И дека вие видяхте чашата, шишето, не всичко точно. До тук спирам повече с мистер Сенко. Но такива номера показа, такива илюзионни, разбира се, номера, че така. Сега ще дам думата на Силвинка да ви поздрави с добре дошли приятели и аз ви казвам от сърце и да каже няколко думи. Ами добре. Хайде, няма как, защото това ни е първата среща в център наш дом и аз наистина много се вълнувам и съм много щастлива, че нещата по един божествен начин се подреждат и вървят наистина. И може би да ви разкажа, и понеже Стилян записва и други приятели да могат да стигне до тях информацията, как стана така, че ние сме тук, защото много хора питат, много ми харесва начинът, по който Георги започна. Приятели, това наистина е място, а и нашето отношение е такова, понеже една приятелка спомена, че така, с какво страхопочитание и притеснение дошла, а пък когато духа говори и се изявява през тебе, тогава може да се каже, че си нещо малко повече от хората, защото в този момент не си ти, нали? Но иначе ние сме отворени и винаги приятелски настроени към всеки един и може би го усещате и начинът, по който Георги говори, се усеща, че просто няма тая дистанция. Както Янка беше казала на нашия рожден ден, когато беше откриването, Георги не търси ученици, а търси приятели. Така че надявам се днес да се усетим така, като приятели. Още повече, че сега сме в един много тесен кръг, понеже и за първи път. И всичко си е точно. Разбира се, точно колко столчета сме сложили, точно толкова сме. Всичко започна преди около 5 години, когато една приятелка разказваше за едно екоселище в Италия и започнахме да изучаваме екоселищата в различни точки на света. Обаче екоселище е хубаво, но за да се създаде такава община или такова екоселище е нужна общност. И всъщност аз осъзнах моята работа като това да някакси, понеже имам този ентусиазъм е най-точната дума, и когато открия нещо ново и хубаво, винаги съм се стремяла да го споделя с хората около мен. И това е, може би, задачата на всеки един аватар, на всеки един човек, през който духа започва да работи първоначално не толкова осъзнато, но след това все по-целенасочено. Започнах една малка група, която ставаше все по-голяма и по-голяма, да работя с нея, като всъщност веднъж седмицата ги каних вкъщи в София. Тук има част от приятелите, които мисля са идвали вкъщи. Горе-долу хол ми беше малко по-малко тая зала, но беше доста голям. И там се събирахме, гледахме филми, беше свободен киноуниверситет. След това правихме излети в планината, на различни други места ходихме заедно.
на съборите на Бялото братство и така, с идеята тия хора да са заедно, да работят заедно, да споделят някакви неща заедно и полека-лека да се изгражда тая общност. Когато се появи Георги, беше преди толкова 5 години в живота ми, го поканих на една от тези сряда, вкъщи се провеждаше този свободен киноуниверситет, с гръмкото заглавие го бях нарекла, да коментира филма "Разговори с Бога". Значи, прожектираме филми, веганска храна, която всеки носеше и аз самата, приготвях. И след това един такъв човек канех за всеки филм. И така всъщност Георги се появи в нашата общност. После започнаха обиколките ни с изнасянето на лекции, като междувременно аз търсих мястото при тия обиколки. Аз съм родом от Пазарджик, до 18 годишна съм живяла в града и майка ми имаше тук къща и една приятелка много хареса селцето, каза: "Бе, Силвина, потърси и за мен е къща." Намерих тая къща за нея, обаче тя каза: "Аз нямам пари да купя тая къща." Вече бях продала апартамента в София и тогава Георги каза: "Ма ти обиколи цяла България, а пък не можеш да разбереш, че ти вече си го купих." Всъщност аз я купих с намерението, просто, понеже малко се притеснявах от това парите да стоят в банка, след като продадох апартамента. Някаква инвестиция, да не са всичките в банката. И се оказа всъщност, че това е мястото, това е къщата. От ден на ден става все по-удохотворено, все по-силно и лично се надявам, наистина, както и Ники каза и го усети, всеки един, дори негативно настроен човек да дойде, идвайки в този център, да си тръгва една идея по-добър, по-удохотворен, по-свързан с духа, по-чист, по-здрав. И това е бъдещето. Днес е наистина първата среща и мисля, че ние сме избрани да бъдем днес тук. Призвани. Много са званите, малко са призвани. Сме призваните. След беседата ще кажа още няколко неща по отношение на утрешния ден, защото другото ново, което започва, са индивидуалните срещи с Георги. Много хора са питали и постоянно пишат във Фейсбук, в имейлите за това, че искат да се срещнат с него, което все няма възможност. Всъщност идеята е веднъж месеца, всяка първа събота и неделя на всеки месец, да се провежда тук такава среща, като в събота е лекцията, а в неделя са индивидуалните срещи. Като това не са лечебни сеанси точно, въпреки че, както четохме вчера с Янка в, не знам какво беше, тракийско писание за лечителството, най-важното е да се излекува душата. Всъщност, което Георги говори, това е един вид баяне, тая е божествена енергия, която достига до душата на всеки един, както и смятам, когато аз пея, се случва този канал и тая връзка с душата. И когато душата се излекува, оттам нататък тялото няма как да не я последва. Тъй, че всъщност тия лекции, индивидуални срещи и разговори са си един вид като лечебен сеанс. Отделно с Славенка по-късно може да говорим и за сеансите, които пък с нея правим в съботата след самата среща. Приятелите от Утрахан дойдоха. Дали го по ушите, за да си дай място, защото иначе... Не, ще го прибера. Айде, затвори. Айде, Белиндо, се разпира много. В Канцела 3 часа, Алес, да наказвам. Нали така? Така ми наказаха в казалжата. 2 дена, 3 дена, Алес, 5 дена. Да. Петро, кажи, не знам дали си лежал в Алеста. Аз имам Алес, ама не съм го така лежал, не съм го консумирал. Отвън има столове и столчета. Тук има място, нека да седна тук. Елате тук. Ей, тук може да се седи на това. Елате тук, аз тук ще го говоря.
Заповядайте, сядайте, тук на дивана може да седнат 4-5 човека, има и стол, така че спокойно. Може да седнат. Здравейте! Здравейте, добре дошли. Така, сядайте. Не се притесняйте. Спокойно ще бъдеш, спокойно ще бъдеш. Аз съм. Добре. Имаше столове тук. Тук има места, още и тук до камината. Ако зимата е идеално, ама по-добре седни тук, щом си после, защото там са камери. Казваме, последните ще бъдат първи. Наистина. Да. Много добре. Така. Значи ще си изтегля малко. Много обичам да има беседа, лекция или каквото и не. Така пред 33 души. Малко, но качествени. Говоря така, не съм ви бил колко сме. Така. Но, мислех си, че наистина това, което Силвина е направила, така да се каже, като програма, като график, като замисъл, са приятелски разговори. От това по-хубаво няма. Човек да усеща, че срещу него дали е лечител, дали е духовен учител, гуру, дали е каквато и фигура дали е царя или е метача, който мете пред царския палат, да го чувства като приятел. Ето, това е номер едно, на което небето иска да ни научи сега. Защо? Ако се научим на това, ние придобиваме тази безкорисност, т.е. хората вече да не ги делим, че единият е цар, единият е метач, единият е кмет на столицата, примерно, а другия от отдел чистота. Еднакво се отнасяме към хората. Така. Нашето отношение да е такова. А те как ще се отнесат към нас? Това просто не ни интересува. Единият може да те ругае, другия може да, като те види на улицата, да се хвърли, да те целува, да ти се радва и да те викне да те почерпи. А другия ви казва, сте ви го това, погледни го той и да не казвам какво е. Пак чистотата се занимава с това, дето казват на някой. Нали, какво да чисти. Така. И това е също добро нещо за човека. Значи може леко да му смъква егото, той да се замисли и така нататък. Всичко е за добро. И заради това народната поговорка дългата е всяко зло за добро, ама аз злото го изпускам. Тя беше любима на дядо ми по майчина линия и беше девиз на този род. Стар, древен, хубав род. Аз и по майчина линия си знам рода от няколко стотин години и по бащина също. Просто е така. Макар че българина не държи много за роднинството по плът и по кръв и това му е едно от най-хубавите качества. Той държи даже повече за приятелите и за близките и за съседите, ако се разбира с тях. Ако роднината му е на другия край на света, отвъд океана, искам да ви поздравя с празника на Съединените американски щати, на нашите братя отвъд океана и тук имаме един чистокръвен американец. Колко е чистокръвен Стилян, не знам, но има американски паспорт. Но това, че има българи, които имат български паспорт, българска лична карта, български номер на автомобила и български апартамент, но не са българи. Защо? Защото не милеят за България, за страната. Ако истински милееш, както милееш за България си патриот, ти ще бъдеш интернационалист. Така ще обичаш целия свят, цялата планета и цялото човечество и няма да го делиш. Само че това е приз, това е същност и е черта само на духовните хора. Недуховният човек не може. Елементарният е тясно скроен. Затова вика, той е широко скроен. Духовната личност е широко скроена, има широко сърце, широка душа и като се каже широко, значи щедрост, даване. Като се казва тесногърдия, той е много тесногърд. Тесногърд, той ще е стиснал. И кесията си е стиснал, както викаше баба ми на такива циция, стипца, стипцата нали, много свива. И не знам, той некъв препарат беше, дето едно време бръснарите като полежат човека, нали, с бръсене с бръснач, слагат му стипца, за да моментално да му затвори раната. Това е някакъв прах. Сол. Да, виж. И така нататък.
Аз може ли да изпея вдъхновение? Може да го изпееш, защото Началото. за това спрях. Как ме спря със смисъл? Аз гледам, изведнъж ми прекъсна тока на мисли. А тя Силвина го е направила. Тя има тия способности вече. Общуваме си. Да, общуваме си, да. Яне, какво каза вчера за вдъхновение? За вдъх. Вдъх. Вдъх, я го кажи няколко думи. Не вдъх, а вдъх. Ако искате, мога да го донеса да ви го прочета. Добре, Това, айде. Ами добре, прочети, от това изпея. беше 10 лева, нали? Защото и аз мисля да чета от двете книжки, тъй като изключително важно е онова, което е за това. То е въвод вътре и на днешния ден какво пише от 366 божествени напътствия, които е в тая книга, са лично от Бога, диктувани на една контактьорка. И затова хубаво е човек да ги има на книжка и да си чете всеки ден. Това му замества молитвата. 1000%. Аз го казвам. Значи, прочитането за днешния ден, то се чита така. Един ден назад, за вчера, за днеска и за утре. Значи, това е. Съзнанието на духовния човек трябва да бъде в границите на тази личност. Вчера, ама не по-далече. Няма, значи, от времето на баба ти няма да се сещаш за работи, само да си товариш, ти излишно се товариш. Емоционално, и не само емоционално, но и физически, и харчиш божествената енергия. А Господ и Вселената много държи за енергията. Тя за друго не ни държи сметка. Времето, че си прекара един час повече, си бил в къщата или един час по-малко, няма значение, си пил кафето. Нали? Дори е работата. Да, трябва да се свършва. Но има толеранс. Докато при енергията няма, тя ти е дадена на 5 елега. Може да изхарчиш 10%, значи 5, 0,5, там съвсем малко отгоре. До 10% от 100 не ти държат сметка или може да ти направят приятелска забележка. Обаче ако почнеш да харчиш вече енергия повече от необходимото, почват да то шамарва. Отначало забележки, после шамарване и накрая все по-зле и по-зле става. Аз съм го казал, до 12-та степен, като първите 3 пъти другарска забележка. Нищо. Вторите 3 пъти вече усещаш и третите 3 пъти плащаш материално. И след това вече почваш с страдание на физическото, на душевното и на други работи. Почва те боли сърцето, почва те боли главата. Това е. Така е. Но винаги светлата сила над нас ни предупреждава. Я не заповядай. Трябва ще четеш, за да може... и на светлото там. Добре. Силно ще се чува. Това е една извадка от диалози на Платон. Откъса е със съкращение на Хармит. Всъщност да ви прочета само баянието за вдъх. Има една приписка 5, която се казва: от тракиеца Платон та до днес никой нищо добро не е могъл да направи за човешкото тяло, ако душата телесна не се е съгласила на това. С вдъх бащата на всички бащи разбудил глиненото човече от нищото. Като издишал обаче, човек може да изрече същото само като вдишва. По този начин, по тази причина на него не му е дадено да оживява други човеци, освен себе си. Вдъх, вдъх. Посветените човеци, вдишвайки този български корен, вълшебна сръчкодума, поемат на ново сили от бащата на бащите. Така остават и обитатели на надземието, а мъчителят им или болестта им пропадат в дън земи. Посредством вдъх, новението, ние, непосветените, търсим помощта на душата, която е от бащата, и съгласието й. Съгласи душата си. Това е пътят. И тъй, нито без билки, нито без баяне става. Нито без бащата, нито без душата. Сега вдишваме до задавени. Вдъх, вдъх, вдъх. Предавам ви бялата магия на племето ни, избрано да ползва скритата сила на божественият ни език. Много хора по света ще трябва да го учат занапред, за да оцеляват. Кой където е по света българин, да учи чуждоязичниците край себе си на български език,
та да им помага да оцеляват. Колкото до нас, тези, дето все още сме обитатели на нашите най-древни земи, словесната божественост ни е дадена даром, тъй като се самоизмъчваме тук и се погубваме един друг всекидневно, все пак да оцелеем въпреки себе си. Бъдете вдъхновени. Не споделяйте често това и никога с непознати. Ако някой ви се изсмее, преглътнете мълком, отдалечете се. Той отдавна е загубил живота на душата си, защото тъй и не е смогнал да намери своето вдъхновение. Докато прочетохте тази приписка, вие вдъхнахте 12 пъти. Баянето приключи. Сега сте по-добре. Вие получихте тайната. Браво, точно го каза. Да изпеем вдъхновение. Да, изпей. Учителя е казал за хармонизиране на хората, когато се съберат да свършат заедно на работа, както и ние сме се събрали днес, да се пее тази песен от учителя Петър Дънов. Заедно да опитаме. Слава на Господа, благодаря. Слава на Господа. Леко ми се замара главата. Така. Чухме Янка какво чете и какво каза. Това е Костик. Още от времето на Платон. Значи, доста години преди Христа.
се е знаело, че траките или трако-българите, по-точно казано, са избрания народ за свещеници на Бога. Просто свещеници. Свещенослужители на Бога. Бълг буквално значи жрец. Балк, болк, както и ще да го каже и както и ще да го разтълкуваме. Всички езици, от стария език, който го нарича учителя, за да не обидим никого, нас вече дойде време да се казва истината, това е трако-български език. Нали? Най-стария език на земното кълбо, откъдето са произлезли всички останали езици, диалекти и работи. Няма друг език. От него. И после са се изменили и са се пръстали по цялата земя. Сега се прави новия език, пак на основата на този език. Всички азбуки са български, да не казвам трако-български. Наскоро чух и разбрах, че ще се прави музей на азбуките. Няма азбуки на земното кълбо, които да не са трако-български. Пак го повтарям. От най-древната азбука, всякаква писменост е наша. Всички иероглифи са наши. Всички китайски. Да. Както графични знаци, не само, са български. Египетското писмо, халдейския, персийския. Значи още от лемурите, които са говорили на този прастар език, но той след това е изменен при елиците доста. Ватанския, първо е имало ватански език номер 1 и второ има ватански език номер 2, вече при Атлантите. И ватански език номер 2 идва бог, един бог слънчев, който се казва Вотан. Те е Ватан, ама е Вотан. Обаче Вото го сменят обикновено гърците с Б и става Ботан. Оттам идва ботаник. Виждате? От този бог. Той възстановява ватанския език. Преди това не се е наричал ватански, но по него вотански, а той е фактически ватански език. Тъй като го възстановява на земното кълбо, като го приспособява с няколко хилядолетия или много хиляди години, да стане по-съвременен и вече в този му вариант на ватански език всички песни на учителя, които са, те са, то обикновено ги измъква от ватански. Той е пак тако български. И затова ще ви кажа простото, което е на старосанскритски, което е и в новосанскритски. Атамит Абха означава Абха е светлина. И аз съм си присвоил това име. Абха съм се нарекал някъде. Нали? Понеже ви казах, избери си един псевдоним. Да, това е добре. Ат е баща, Абха е светлина. Нали? Така. Взимаш от бащината светлина директно. Синички сферички от към Адамит Абха означава безкрайна светлина. И сега чувам името, което е хубаво, на Хармиде. Така ли беше? Хармиде означава безкрайно добро. Виж, Ха е Халм. Халм. Аверум. Хаверум е. С Х, обаче сега го казваме Аверум. Това е духа, който е от Светия Дух. Светия Дух е част от Великия Дух, наречен Абел. Значи, когато духа влезе в тая вселена или в която и да е вселена, се нарича Дух Свети. Когато е и в вселената стои в Абел. Вече успяхте да ме разберете, нали? Или до някъде. Доколкото може да ме разберете, аз обяснявам според себе си смятам, и това не го смятам за его или за нескромност, по най-общо достъпния, най-простичкия, най-човешкия, на космическите постулати ги превеждам на земен език. Ама не може някъде да се преведат в никакъв случай 100%. Някъде са 10%, някъде 50%. Има даже и по 80%, но повече не мога. Не може. Съзнанието трябва да ни се е качило от светия нагоре до Архангел, за да почне да ловиме всичките тия неща. Така, значи, българите да учат, да учат всички на български език. Ама не толкова, той е казано, леко е казано и като символ. И аз го тълкувам.
на българско съзнание, да станат като духовните българи, защото, както и учител още ги е разделил, българи по дух и българи по плът. Българите по плът са обслужващ персонал на всички Българии, които са били, 13-14 до сега. А българите по дух са свещенослужителите, те не са всичките българи, дето аз затова казвам, българска лична карта, български номер на колата има. Всичко му е уж българско, но той не е българин. Защо? Защото той е материалист. Значи, ако го извикат в Англия и му дадат, примерно, 500 000 лири стерлинги годишна заплата, ами ще скочи и ще отиде. На един българин по дух и 1 милион да му дадеш, той първо не иска власт и не иска пари. Той се е родил по дух. Той се е родил жрец и свещенослужител. Значи човек, който не е властелюбив, не иска власт, не иска пари, не можеш да го купиш с нищо, той е духовният човек. И аз затова им казвам, има духовни души, има и материални души. Ама ние сега се стремиме материалните души да ги спасиме. Материалните души да ги докараме до нас и нещо да им светне. Не духовните души. Духовните души са си духовни. Особено сега. Последните дечица, които се раждат точно от 6-та раса, ние не сме и на малкия клас. Те са си наистина завършени направо с характер, с всичко личности. Вчера дойде едно момиченце на 10-12 години, само ме гледа, нали, и така ме преценява. Както аз обикновено гледам и скенирам, нали, човека за 20-30 секунди и вече съм му скрил шапката. Така е. Знам колко пари струват, ако ще да ми донесе от 9 кладенци вода и да натрупа тук 1 килограм диаманти, нали, да ги материализира. Сега, синко, знам те, познавам те, да, хубаво, това е диамантите, нека си останат за тебе, на мен не ми трябва. Така че, ето това е дана да имаш дана на различаването, за който говоря в много от моите беседи. Сега ще прочита, тъй като дойде време, да ви кажа, времето е съвсем наближило, за да може от юни-юли почва различаването на нещата. Тоест какво? Ментето от оригинала. И много хора започват да се подвеждат и заминават. И дори в нашите кръгове среди аз смятах, на мене ми бяха ясни, ама моите приятели ги смятаха, че те са всеотдайни апостоли около нас и така нататък. Докато постояха някой друг месец и напуснаха, и нито се мяркат, нито се чуват, но ако работят за духовността, е прекрасно. Но ако са се свили в черупките си, не е добре. Затова човек, когато се отдели, ако продължи да работи за духовността и за нацията и за човечеството вече да я издига духовно нагоре, е добре. Ето какво пише за днешния празник 4 юли. Тъй като принципа на справедливостта след 2012 година вече много явно се усеща, той започва да слиза на земята от 2000-та година. Несправедливите мошениците, измамниците, центробежната сила на светлата сила ще ги изхвърля. Ето какво пише. Благословени са тези, които са гладни и жадни за справедливост, защото те ще бъдат нахранени и задоволени. Когато копнежът ти е достатъчно силен, той ще бъде удовлетворен, защото ще търсиш отговор и няма да спеш, докато не го намериш. По своя духовен път ще си решен с търпение, постоянство и упоритост да изпробваш всички средства, докато откриеш това, което търсиш. Осъзнаване на единството ти с мен. Никога не се обесърчава и не си мисли, че гониш вятъра, а просто знай, че в крайна сметка ще намериш това, което търсиш, стига да не се изтощиш по пътя и да не се откажеш от отчаяние. Всяка пречка си заслужава да бъде преодоляна. За да достигнеш целта, трябва да се решиш да намериш начина да я постигнеш, без дори да допускаш, че това е непреодолимо или невъзможно. Бъди смел и силен, продължавай и непременно ще достигнеш целта. С главно Ц. Коя е нашата цел? Да разширяваме все повече и повече съзнанието и да се приближаваме до духовното, космическото съзнание на космическия човек. Това е целта. Но тя е безкрайна. Тук кое е ценното? Казва,
много се отказаха от отчаяние. Дребни работи им се появиха. Наистина, за тях може би да не... За мен изглеждат дребни, но за тях може да не са дребни. Нали? Това, че някой носи пентаграми и почва да му се случват поредица от негативи. Ма те не са от пентаграма. Пентаграма колкото можете защитава, макар че той увеличава, той ти е съдружник. Той е съпричастен с тебе. Той ти е съмишленик и съидейник и, така да се каже, съработник. Това е пентаграма. Обаче, когато ти почваш да грешиш непрекъснато, той нали увеличава нещата. Ако направиш едно добро, 10 пъти ще получиш плодовете на това добро. Ама ако направиш едно недобро, да удариш на някое едно шамарче, ще те хване някой на улицата и ще то шамари 10 пъти. Грешка няма. И ти ще чуди защо, защото носиш пентаграм. А ако не носиш пентаграм, знаете ли колко пъти ще то шамари? 3 пъти. Значи, доброто винаги минимум се връща 10 пъти, а злото само 3 пъти. Ама кое е по-добре, както съм казал в не една беседа? Нали? Да те целунат, нали? По-добре 1:10, отколкото да ти ударят ти шамар. Заради това. Но аз изключително много уважавам силните, смелите и твърдоглави личности, както казваше баба ми биковик, с глава на бик, нали? Много такава твърда глава. Значи, твърдоглавите, защото и аз съм от тях, инат, които, ама знаят, че ще бъде шамарен. Нищо бе, нека получат не 30 шамара, обаче ще бъде на моето. И то шамарват, но накрая вече, когато стане много боя, почваш да преценяваш и спираш да грешиш. Това е хубавото на боя. Боя може да бъде и словесен, нали, с думи. Всякакъв може да бъде. Аз чисто и просто символично го казвам бой. А това се казва доброзорно. Другият термин, който е народен, който го употребява. Така. Сега пристъпваме вече към беседата. Точно заради това правя този въвод, но всичко е по тая причина. Ето какво съм си отбелязал на 2 места. За да се знае и едното и другото. Това време вече е дошло. Още есента, Силвина май беше свидетел, септември ли беше, когато казах, викам юни и юли, вече толкова видно ще е метлата, която минава и която ще ни мете и ще ни оправя, нали? Че вече осезаемо всеки ще го усети. Дали ще го усети най-напред на ментално и астрално ниво, т.е. на енергийно, или и после на физическото си тяло, но вече да знаете, че чувствата, мислите и тежестите, които ще почват да се предават на физическото тяло. Мъкът е и почва нещо да те боли. Гърдите те боли, белия дроб, черния дроб, дълъка, почва нещо да те боли, а фактически отиваш на доктор, ама те изказва изключително здрав. Ама не си, защото вече душата е твърде много свързана с материята. И колкото повече приближаваме на там, т.е. планетата колкото повече пътува през тъй наречения фотонен пояс, толкова повече се засилват тия неща. Така. И получаваше ги много с притчи и казваше им в поученията си. Исус говори на учениците си. Слушайте, ето сеячът излезе да сее. И когато сееше, някои зърна паднаха край пътя и птиците дойдоха и ги изкълваха. Други паднаха на каналисто място, където нямаше много пръст и скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха, понеже нямаха корен и изсъхнаха. Други паднаха между тъните и тъните поразаха и ги заглушиха и те не можаха да дадат плод. А други паднаха на добра земя и дадоха плод, който растеше и се умножаваше. И принесоха, кое 30, кое 60 и кое 100. И каза, който им уши да слуша, нека слуша. Понеже са били с доста нише съзнание, така елементарничко, и 12-те ученика на Исус, ти четима са били грамотни, останалите са били, ясно е, че са били неграмотни. Нали? Исус след това вече на тях им е тълкувал и обяснявал притчите. Ето какво им казва. Но не слушат го 5000 човек. Той говори 3-4 часа. И през това време казва 20 притчи. Но след това притчите, които са основни, ги тълкува на учениците си. Ето какво казва. Така.
Сеячът сее Словото. А ония край пътя, гдето се сее Словото, са тези, които като чуят, Сатана веднага дохожда и грабва посятото в тях Слово. Тоест просто нямат вяра. Те са маловерците. Така. Също и посятото на каналистите места на скала са тия, които като чуят Словото, веднага с радост го приемат. Нямат обаче корен в себе си, но са привремени, после като настане напаст или гонение поради Словото, веднага се отказват от него. Посятото между тъните са други. Те са ония, които са слушали Словото, но светските грижи, примамката на богатството и пожеланията за други работи, като влязат, заглушават Словото и то става безплодно. А посятото на добрата земя са тези, които слушат Словото, приемат го и дават плод. 30, 60 и 100. От опит знам, че се явяват хора около мене, които с грейнали лица ме слушат, викат ми учителю, радват ми се, веднага седат, не за вас се отнася, на първите редове или до мене, идват да ме пипнат, греят, светят. Това е добре. Ентусиазм им моментално изпада, минава седмица, 2, 3 или месец или 2 и ги няма и край. И пак си забиват по материалния, физическия път. Изобщо забравят за духовното. Някой им казал и идват, радват се. Това са някои от тия семена, които не дават плод. Не един пример имам за това. Но някога отивам в моя литературен кабинет и там събрали се поети и писатели и до мене седи един непознат човек. Не го знам. Имаше и журналисти идваха. Той беше в литературния клуб на армията бях. И по едно време ставам да чета някакво стихотворение. Тогава не беше Шепа слънце, ама имах някакво стихотворение и казвам. И този човек до мен изведнъж вика: ей, Георги, такива огнени стихотворения, аз не съм слушал. Виж, аз съм биограф на една много голема личност, много известна. Веднага, трябва да ми ги дадеш, аз моментално ще ти ги издам. Ти не гледай другите. А аз се мъчех в това издателство, онова. Пишех по вестниците и сам бях журналист. Тук те ми публикуват в някой вестник или списание, ама книжка не мога да издам и не издадох по време на социализма до 92-та година. Аз не можах да издам книжка. Те в издателството с план, с това, с онова, с връзки, не знам какво правеха, но в крайна сметка другите издаваха. Стиховете ми добре, четат ги, уж ги одобряват и накрая не са влезли в плана за издателството. А чакаше 1-2 години. Сега излезе за 2 седмици. Ма сега е друго. И това, ама едни обещания, едни сваляне на звезди, ми казва, нали. След това свършихме, нали, където беше беседата там. И срещата, литературната. И след това излизаме, почерпваме всичко така, ще човек личи си. Ни вес, ни кос от него до ден днеш. После разбрах кой е, но няма да го казвам, защото ни заснимат на кой. Не, истина е една много голяма личност, той е биографа, който пише за този човек, прави филми за този човек и така нататък и го следва в целия свят. Наистина. Имаме възможност и той, понеже много ми обеща така, много ги хареса тя. Но това е моментно. Значи това за момента ти заговори душата и после нямаш оная, за която говоря и най-много говорех на тия от нашето обкръжение. Силвина вика, що толкова много им говориш за непоколебимата вяра, непоколебимата надежда и непоколебимата любов. Защото Исус е казал, аз дойдох тук за болните, аз не дойдох за здравите. Здравите са си здрави. Т.е. да излекува болните съзнания. И аз заради това, на тия, които, ама гледай ми, те са на кантар. Днеска са при мене, радват ми се, щака с пръсти, нали, викат ми светли работи, хубави. След 3-4 дена, край, няма ги и до ден днешен. Нито се обаждат, нито не знам дали съществуват. Ето, значи, не. Когато си непоколебим, обаче има няколко човека, които са верни. Затова в Евангелието накрая пише. Какво казва в Откровението Йоан Богослов? И ето видях небето отворено и ето бял кон. И онзи, който яздаше на него, се наричаше верен и истин. Няма да продължавам цитата. Знам. Да, значи верен и истин.
Това е изключително в сегашните да останеш верен на идеята и на пътя. Дори да не е правилни, нека е погрешни. Аз не искам да го сменя. Да. Ето, аз също уважавам такива хора. Казвал съм го, имах една роднина. Ако ето толкова ме беше послушала една йота, една буква, 1 милиметър, ще да е здрава. Болно. Знам как може да се лекува. Освен това, питам, небето има много години пред себе си. Но тя не си смени нито стереотипа на мислене, нито на чувстване, нито на живот. Всички, само тя беше права, всички останали бяха виновни. При мене си идвали доста хора, особено жени, на които казвам на една, виж какво. Тя с така доста една дама, която е на полиста и е отдана за командир. И то за командир от висша класа, от генерал нагоре. Няма по-надолу, тя не. Полковник иска да бъде. Залейте да не говорим и за старшина. Само генерал. И иска с генералско съзнание. Аз си казах така. Докато викам, не приемеш, че всички хора на земното кълбо, 65 милиарда души, не само тия в тела и другите, всички са прави, само ти може да не си и да се замислиш, да кажеш, аз може някъде да бъркам. До тогава няма да бъдеш здрава, ще бъдеш болна и ще почнеш да служиш на всичките. А ти сега седиш и караш всички да шетат. Цялото семейство. Тя вече е възрастна дама. Има син, дъщеря, снаха, зет, внуци и всички около нея да се въртат и тя да бъде център на Вселената. Не става. Господ е център на Вселената. Нали? Така. И който е най-близо до него и той е пак в център. Но докато стигне до него, трябва да служиш. Ето, Исус е казал, пак цитирам, Силнинка, както почва с приятели. И аз. Той, когато си тръгва, вече да заминава, на вечерята, той казва и след това вече, нали, като се явява възкъснал и заминава, той вика, не ви казвам вече, че сте раби Божии или слуги мои, а ви казвам вече приятели. И затова им измива краката, за да се види, че той, самия Господ, е слязал за да служи тук. Така. Не, че не е знаел кой е. Ама имаше го. Имаше го. Аз съм казал примера с Колефичето. Колефичето направил 100 моста, 100 църкви, изидал 1000 къщи и му казват, ти не можеш да сковеш една кошара. Той ви казва, не може. Нали? Уста Колефичето. Същото е. И на всеки един. Ако, значи гурото, учителя, си защитава името и онова с дела, нека има егове, нека се бие в гърдите и не е абсолютно нескромен. Точно такъв трябва да бъде. Как то шо. Добре, сега да прочета и другото, което съм отбелязал. То е малко. Така. И моля ви се, братя, да забележите тия, които причиняват раздори и съблазни, противно на учението, което сте научили от мен. И отстранявайте се от тях. Послание към римляните, на светия апостол Павел чета. Защото такива човеци не служат на нашия Господ Исус Христос, а на своите си охоти, избаги и ласкави думи прилъгват сърцата на простодушните. Край на цитата. Сега, ето как по-големите магиосници в словото от мене, по-големите, не точно омайници, ако са омайници е хубаво, аз съм омайник, но не съм манипулатор. Политиците са манипулатори. Манипулатор е онзи човек, който иска някаква облага и някаква изгода за себе си. Това се казва. Манипулира масите. Да, мога да манипулира. Един политик вика, Георги, ти си по-голем манипулатор от мене, признаме. Ако го слушаш, моментално ще тръгне след него. Аз не бях чувал толкова мазен, толкова гладък език, ама толкова... Значи, направо беше така като музика за ухото ми, а седи срещу мен, обаче той чул ми името, но не ме познава бизон и не знае кой седи срещу него. След 15 минути, като говорих, чупи ръце, чупи и вика, ти като аз съм казвал случай, ти ако отидеш в Америка, ти ще станеш за един месец милионер. Викам, за един месец ще стана милиардер. Защото знам, на американците психиката и ще им разкаже играта. Но аз не искам и не ми е рада. Само да ми дадат един телевизионен канал, нали? Един телевизионен канал, след един месец съм милиардер. Знам как да измъкна от милионите по 2, 3, 5 долара да им измъкнеш, ще станеш милиардер. На всеки един.
Така. И такива, кои ще останат само, да кажат? Само българите, с тия с българско съзнание ще кажат. А той нормални гости ви, как аз ще се ловя на това. Значи ще ви кажа, аз в този случай съм го казвал и пак го казвам. И много ми харесва този мъж, но той не е бил американец в никакъв случай, или бил албанец, или сърбин, или румънец, или българин, бил е балканец 1000%. Нищо, че има американско име. Той 70 и некоя година, може би някой не се гледали, 78 или 79 година, имаше пълно слънчево затъмнение около обяд. Пълно слънчево затъмнение и си спомням, че беше февруари. И аз с мерак, нали, опушени стъкла, аз си зазнах и го гледах през оксижен, нали, знаете маската къде е на оксижена, и през оксижената маски даже направих няколко снимки през маската. Едно апаратче руско имах зорки такова. И, значи, той обаче дявол, преди затъмнението се сеща и поръчва 1 милион празни консервени кутии. 1 милион. Те са сигурно центове, не знам колко са. 1 милион празни консервени кутии. Значи бил все пак заможен човек. И отива и поръчва на някаква печатница следния текст, който го лепи на консервените кутии, които да му се запечатат празни, нали? И той отива, взима си ги и в текста пише така. Тук има запечатана тъмнина от пълното слънчево затъмнение от 23 февруари 1979 година. От време на време обръщайте кутията, за да не се сгъстява тъмнината. Това ми взема акъла и викам, той ако отида в Съединените щати ще го поздравя. И почва да ги продава по $3 парче. Само след един месец този човек има 3 милиона. Колко е дал? Не знам. Сигурно е дал 100 хиляди. $100,000 или 50 хиляди или 20. Но е станал милионер, истински, напълно заслужен за един месец. Разбрахте ли как се продава тъмнина от пълно слънчево затъмнение? Такива работи много ги помня. Така, хубаво е, нали? Приятно е, ево. Знаете ли защо аз бих си купил? Само за да я показвам на другите. Но аз си купувам със съзнанието, че съм излъган. Нали? Босте, вика, аз да не съм луд, как вече хвалиш тъмнината от тъмнината, от слънчевото затъмнение, но вече си запечатиш кутиите тогава. Да не съм ненормален. Обаче, ще си купя за какво? За пинес. Да ми мине. И като идват тук на работа сири и от време на време обръщам кутията, като дойдат гостите, ще кажа, трябва да се обърне, защото питам защо, ами сгъстява се тъмнина. А то надпис направен на гостен, нали? Хубаво. Така. Докъде бяхме стигнали, Сега, разберете ме. Тая хубава книжка, която съм написал за големия български художник Димитър Казаков-Нелон, той казваше летящите думи, ами те и на мене след това стана. Като почнах да внимавам, разбрах кой ме лъже и кой не. Тогава започнах. Значи той ме научил на различаването, затова много ме обиждаше. Един ден ми вика, слушай, некатълник, смотаняк, дръдмотелец, селендур. Такива епитети обичаше, а на другия ден, ти си талант, бе, ти знаеш и колко си умен, Значи един ден така, на следващия ден, вика, бе, тия художниците от СВХ-то, не са ти на малкия пръст, бе, ти си много голям и много добър художник. Почва да рисуваш с мене, ще излагаш, нали? А поет да не говорим, вика, тогава беше на Ангел Кънчев, номер 5. Значи отначално не пускаха, много трудно влизах с някой писател, с неговия пропуск. Изобщо не те. Аз съм никакъв, ами искам да видя сега светилата на големите писатели вътре, да си изпия едно кафе и се върта отвънка, нищо, че съм поет и писател и журналист, ама знам как ти не можеш да влезеш. Нали? Обаче яви се някой и аз познавах доста от тях и с него минаваме на входа, он се показва картата, вика с мене, имаш право да си вкараш вътре 2, 3, 5 човека приятели, нали? Отивате, правите нещо, примерно има празник и така нататък. Но, не знам, че е тая епиграма, но много ми хареса, не е моя. И аз съм писал, поне 100 епиграми има. Мой, но тая епиграма се казваше така. Вика, за Ангел Кънчев номер 5, дето всяка мижитурка смята себе си поет. Много хубаво беше, нали? Някой, който не са го пускали като мене, и взел им написал тая епиграма, за да знае. Така. Дава на различаването
казака казваше така, Нерон. Аз мога да бъда излъган, само ако аз искам да бъда излъган. И наистина се оставаше да бъде излъган този. И аз чак сега включвам, че когато от много години почвам да се оставам да бъда огорчен, измамен, обиден, нали, охулен, ощетен, най-важно. И материално, и морално ощетен, но това ми прави вече удоволствие. Защо? Защото моментално след това получаваш много голям бонус. А ако тръгнеш да се защитаваш и да гониш тъй нареченото твое право, Господ остава на самотек и нищо не получаваш. Ритате, блъскате и така нататък. И почваш да плащаш, дори и материално почваш да губиш. Особено ако водиш дела. И някой не ти водиш дела, мислиш, че си прав. Имам един случай, когато един човек води дело срещу една голема, той е сам, нали, единица, личност, води срещу една голема компания. Аз не искам да казвам каква е тази компания. Нали. Компанията какво става? Обаче компанията е богата. За нея е детска работа да извади някой лев и на отговорните фактори, включително и на адвоката на този човек и на него дала пари. Представете си. Как ще ме защитава този човек, когато компанията и на него дала и на всички останали 5 човека? Или 10, колкото зависи делото и всичко самото. Може ли да спечели делото? Не може. Обаче той напари се. Вика. И понеже има пари, работи на Запад и вика, аз ще ги науча България. България не може да ги научиш. Ние сме балканци. Ще ти разкаже тигата и ще ти скъс шапка. Ма ти знаеш и какво е в Германия, в Англия, там има законност. И има законност и във Франция, моето момче. Обаче ти не си във Франция. Ти си дошъл в балканската дива страна България, седиш тук и искаш уния закони. Уния няма да дадат скоро закони. Ще ги има. Но ние трябва да ги направим със съзнанието вече духовните хора и тогава ще се качи нагоре. Аз викам съм за мошенничеството, за корупцията и за подкуп. Ма как така? И подкупа да научат такива като тебе. Защото ти си изкарал оттам пари, дай и поне държиш много за материята. Сега като почат, колко? 2000 евро, 4000 евро. И сега трябва да платиш даже на тази компания неустойките и съдебните разноски, ако се откажеш. Да, ми викам, откажи се, защото ще ти взимат до безкрайност. А делото ще се точи с години. Давам им добър акъл, защото те идват при мене за акъл. Викам, аз съм сложен от Господа да давам акъл. И давам двоен акъл. За материята не. Ама понеже ти си ми приятел, ти давам и материалистичен акъл, да не губиш повече, поне, нали? До сега какво си загубил? Ама и това не е загуба. Той ме гледа така. Как 5000 евро? Ти знаеш и 5000 евро какво за? 10 000 евро, нали, български. Викам, Боже, ами ти за тия 5000 евро знаеш ли колко акъл си получал, бе, моето момче? И ти говориш с мене, не с който иде. Той ме гледа така. Не мигай, викам. Това, че ме познаваш от едно време, сега не значи аз ти говоря на друг начин и не съм същия. Той поне ме познал от 20-30 години. Викам, абсолютно не съм същия. Абе, знам, че не си. Еми, като не съм, и сега ме слушаш, нали? Ако ме послушаш, добре, ако не ме послушаш. Значи, викам, който ме е послушал е здрав, богат и щастлив. Който не ме е послушал е беден, болен и нещастен. Викам, защото не аз. Аз не говоря от себе си, аз не искам никакви изгода от теб. Какво искам? Обаче викам, това кафе и минералната вода аз няма да ги платя, ти ще ги платиш. За това акъл, дето ти давам, все пак те платиш нещо, нали? Викам, едно кафе, 60 стотинки, една минерална вода 50, лев и 10. Добре, че даде 2 лева на кафичиката. Викам, почва да ставаш щедър. А иначе си така. Иначе ви си викам, стиснати. Да не говоря, като кой, нали? Викам, ето, виж как хубаво става. Лев и 10 ти даде 2 лева. Това вече ми харесва. Викам, определено ми харесва. Значи, съзнанието ми се е порешилило и почва вътре да влиза някакъв акъл. Значи, много е трудно с тия западен синдром, може да го наречем, да го обобщиме, но това е най-вече американския синдром. Може и Стилян да каже няколко думи за там, защото материята, като отиде от начало, българина седи 5-6 месеца, си още българин. Значи балканец и повече ако го ядоса, той предпочита, разбираш ли, ако е яростен, ще хвърли парите, но няма да ги вземе. Някой ако му се сърди и казва, че неправомерно е вземал тия пари, ще каже, аз имам чест. Обаче като мине една година вече няма да почне да ги хвърля, а ще иска още. Значи по този начин ще почне да гони своето. Тоест, той става користолюбив. А небето иска да ни научи на безкористност, който е сега едно
от основните правила и принципи, които слизат на Вселената. Не само справедливи да бъдем към всички и към всичко, но и бъдем безкористни. Тоест, това, което трябва, Господ ще ни го даде. Но това, което имаме излишък или някаква възможност да помогнем, човека трябва да му помогне. И да му го даде. Това е. Но на човека не трябва да му даваш, имаме един приятел. Той, като се развали запалка, дава ни я на мене. Аз в планината, нали си паля хора. Като му се развали химикалка, ти си писател, дава ми химикалка. Ама всичко е развалено. И понеже аз мога да си го правя, той с техниката е зле, после ми си оправям химикалката, щакам от тук, тя стане. Запалките ги дам на сина, той разглоби запалки от две ти, прави една, вика ето готова е запалката и така нататък. После, едно радио ми го дава, вика като нещо стържи това онова. Сина поставя една лока от тия старите касети, тя имаше за изчистване. То главата се замърсила, нали, на касетофончето, изчисти го, направи го, тръгна. Значи, той човек се отървава от нещата по този начин. Вместо да ги изхвърли, ни ги дава и вика: ей, аз колко широка душа съм, абе. Знаеш, и вика, колко работи дава, бе. Викам, ти даваш, ама заповядай. Добре, заповядай. Давай за вас и си здравей. Къде на душица? Днес сте за кръстен. Сега те първо започва, защото аз като свършва, Господ започва да говори. Нали, мълчанието и тишината е разговор с Бога. Там си говорят в Божествения свят с мълчание, с тишина. В ангелския си пее. А пък ние тук сега си говорим с говор. Не знам как да пея. Затова се пее, затова дяда поп пее. Той и на панахида да отиде пак пее. На кръщение пак пее. Има попове, които имат наистина за поп. Някога са взимали с глас, с всичко. Трябва да имаш музикални способности, някакви, нали, за да може да... Сега вече щях да изканам 3-месечен курс за попове, не бърза лека, нали? И щях да стана свещеник, никой не ме пита дали мога или не мога да пея. Така. Но е по-хубаво, като се пее. Сега може си и да четеш. Едно време бяха задължени основните значи, молитви и при службите, основните служби да ги знаят наизуст. Сега вадиш книги, има Евангелията, има и всичките тия работи, където са, вадиш и четеш. Не си задължен да помниш всичко. Едно време тия в семинарията, в академията беше така, но вече са поизменени. Това е добре, че почва да чупят кълъпа. И аз имам много приятели мои от тайните служби, един морски офицер, един от ВВС, които станаха управители на манастири, не игумени, защото за игумен трябва да минеш монах 5 години, не послушник 5 години. Монах 5 години и като направиш 10 години, да те направят игумен. Сега има един бърз курс, като аз как щех да стана поп, има и за такива управители, отиват дати един манастир и викат, прави си един колектив и действа. Така съм чул пък, дали е така, не знам. Но мислех по-време бях на кантал да ставам свещеник. Викам, си е много добре. Това си е служба, нали? Чиновник, чантичката, отиваш, всичко е наред. И тече. Ако не тече, как? Но, значи Господ ме е предвидил, обаче не можа да ме ръкоположи Светия Синод, да ме ръкоположи генералния щаб. Така че още по-добре. Нали, като се откажеш от малкото благо, идва голямото. А малкото благо го раздаваш. Учителят точно така казва. Пак ще го цитирам него. Значи, вечерта идва един твой приятел познат и имаш една ябълка. Може да направиш две неща, защото си духовен. Дали ще е точно на половината, или ако едното парче е по-голямото му даваш на него, така се е паднало, ти я режеш в крайна сметка, малкото го остава за себе си. Но можеш да направиш и друго. Да си жертваш и да кажеш, ми изяш ябълката. Аз съм си. Да. Тогава на следващия ден, още на следващия ден, някой ще ти донесе 10 ябълки. При всички положения. Това наистина съм го пробвал в планината. Като идват и се отказа всичко. И му става, аз нищо, не пипам, не ям. На другия ден с две торби някой закъсал и идва да му дава макъл такъв, нали, се някакъв, нали, идва. И той значи плодове и зеленчуци ям и напълнил торбите и идва. Викам, значи действа. С нощи 3 души идват ми двама
приятели на гости и аз нищо нямам, какво имам? Имам нещо дребно. Орих имам, да кажа, мед имам винаги на това. И лимец, ама лимеца, той не е лимеца, жито беше тогава, но житото 48 часа му трябва да омекне. Сурово. Трябва да го свалиш нещо и да направиш. Но плодове като има, даваш. И това. Така, и даваш от сърце. Разберете. Сега пак казвам за даването. Затова мисълта ми беше за оня мой приятел, дето ми даваше химикалки, всичко точно, обаче как. Така, и радиото лето ви подари, или не знам още радио, касетофон и ред други работи. Трябва да дадеш на човека по-добро. Най-доброто за него. Тогава горе небето ти пише Вселената плюс и ти дава бонуси, блага. Заради това, че си дал най-доброто. Значи, ако има тук една купа с сливи, кайсии, праскови, значи почваш да понасяш, или ако ти трябва да ги раздаваш най-добрите и себе си оставаш най-малката и най-калпа. Това е. Да знаеш. А след това Господ ще ти даде бонуси, ама при всички положения. Защото това е закон на Вселената. Както и закон за щедростта. Значи всяка щедрост поражда по-голяма щедрост и закона за даването е това. Колкото повече даваш, толкова повече получаваш. Това също е абсолютен закон. Не знам къде го прочете скоро. Силвина, некъде. Къде го чете, Силвинке? Пак за щедростта и за даването беше. При учителя ли беше? 366 напътствие от Бога, ти вчера даже го прочети, помниш ли? Не помня. Аз вчера къде ти има? Вчера цялата година. Минала една нощ. Все нощи са минали 1000 години. Вчерашния ден, понеже аз вече съм си направил стереотип, да не съществува за мен. И давам на най-близките, така и на вас също го казвам. Вижте, старото го оставите. Ние правим и работим за новото. Правим новото небе и новата земя. Чисто ново трябва да бъде. Все още, може би 100-150 години, до 300 години, по моя преценка, може да използваме, примерно, старите веди, старата мъдрост, старата любов, нали, и старата истина. Но това са стари. Дори любовта, мъдростта и истината, които всеки ги носи навътре, те са стари. Ама как? Ама така? Господ каза, синко, ново небе и нова земя са нова любов, нова мъдрост и нова истина. Ама как така? В старата истина винаги има някакво користолюбие. Ма как така? Не може да бъде. Ти си станал аскет, отказал си се от земния живот. Точно това не е ли користолюбие, бе, синко? Искаш да се приближиш към мене, залезваш всичко, кацваш се в планината, щакаш с пръсти, лежиш там, ако има я да не ядеш. Защо? Правиш някаква жертва, ма каква е тази жертва? Жертвата е за самоизгода. Искаш да станеш светия. Аз не съм те пратил там. Ти искаш сам, на своя глава. Така ли? На самотек. Тогава ще си получиш заслужено. Разбрахте ли, че аз много се тегли. Един месец се дърпам и не искам да си взема службата. После ме праща. Аз искам на едно място, той ме праща на друго. Такава катастрофа злежи ще направи, че аз съм казал друг път, че нямам думи. На никой нищо и ме отказа и разбрах, че не на това място, а където той каже на това място трябва да отиде. Точно! Нито милиметър